Майсторска изработка на български шевици, финна плетка на дантели, направа по стара нашенска традиция на колани са само част от техниките, вкоренени в нашенският бит и култура, които всеки посетил двореца в Балчик ще може да види. До края на месец май гостите на архитектурно-парковия комплекс ще могат лично да се запознаят с българското културно наследство и с по-специално начина, по който са се изработвали автентични шевици, преплетени и в съвременния свят. С цялото си уважение към всичко, което нашите предци са сътворили до ден днешен, ние се обличаме с старинни дрехи, защото това ни харесва. Връщаме се в една друга епоха, в един друг дух, когато ръкоделието е означавало нещо друго, всяко момиче е можело да го прави. Сега вече се превръща в рядкост и нашата цел е да предадем на колкото се може повече хора умението да работят с ръцете. В съвпъсващата програма на събитието ще бъдат отворени и ателиета, в които деца ще се научат да изработват кукли. На седянка пък са поканени и жени, и мъже с ръчни умения от региона, за да покажат своите изделия и да поработят в компанията на съмишленици, допълват от културния център. В Балчик, за да покаже уменията си и любовта си към българското, специално е дошъл и Иван Владимиров, който разказва за любовта си към нашенската култура. Какво е усещането да се докоснеш по този начин до автентичните български занаяти? Невероятно усещането. Изключително хубаво е, когато видиш някой автентичен орнамент или носия и така някакси те засърбява да се опиташ да го направиш, да видиш как е било направено. Много възрази така хубаво и се възхищаваш наистина колко труд е било вложено, колко красиво се е получило. Надявам се и аз да успея да създадат такива неща. Може би не сега веднага, но след време. Дворецът в Балчик е избран за място, на което да се покаже българската култура не само заради туристическият поток и множеството гости, които ще видят нашенските занаяти, а и към местните хора, които ще си припомнят труда, който са полагали дедите им при изработването на дрехите си от бита. Тези неща може да се правят и днес. Има начин да се научи човек, стига да иска, а не да отиваме към, да речем, да носим блуза с щампа, че може да си я направим, може да си поръчаме нещо красиво и истинско. Също така, че тези форми, тези техники са податливи на най-различни интерпретации. До 31 май включително всеки посетил комплекса ще може да се докосне до необятната палитра на български техники, с които се създава красота, хармония и обаяние по-нашенски.